Амбър Люк, татуистка от Бризбейн, Австралия, е била на път да промени напълно живота си още на 16 години. С руса коса и светла кожа, тя смятала, че изглежда твърде обикновено и скучно. През тези трудни години, Люк решава да поеме контрола върху външния си вид. На 16 си прави първата татуировка в домашни условия, което я въвежда в 9-годишен процес на трансформация. Татуировките и модификациите започват да й дават увереност и ново усещане за идентичност. Със своите над 600 татуировки и 13 пиърсинга, тя не само променя външния си вид, но и радикално сменя начина, по който се чувства в кожата си. Сред най-драстичните интервенции са татуирането на очните ябълки и разделянето на езика и на две. Освен тях, тя е инвестирала сериозно и в козметични операции като оголемяване на гърдите и повдигане на дупето, похарчвайки около $70,000 за своята трансформация.